Отваряш съдомиалната, таблетката е цяла. Чашите са отново мръсни и мътни. Случва ли ти се това? Пускаш съдомиалната, чакаш, отваряш, таблетката още не се е разтворила. Чашите са мътни. Мирише на мокър шкаф. Причината е проста. Таблетката не пада на време и не се разтваря. На бързи програми от 45-60 минути това става често. Резултатът е изключително слаб. Но какво е решението на всичко това? Решението е една тънка кърпичка за съдомиална от EcoWave. Не чака да падне. Слагаш я на решетката или при приборите. Водата я докосва и тя веднага се разтваря до край, без никакви остатъци. Работи на кратка програма, няма буци, няма желе, няма микропластмаса. А как мие? Има естествени сапонини и ензими. Те хващат мазно, мляко, брашно и го разграждат. Чашите излизат ясни и блестящи, без тежка химия и миризма. Съдомиалната е по-свежа. Филтърът се цапа по-малко. Дозата е лесна. Половин кърпичка за малка стандартна съдомиална. Цяла за голяма съдомиална, пълна догоре. Ако са малко съдовете, просто използваш половин кърпичка. Няма предозиране. И най-важното, работи сигурно. Пусни днес своята съдомиална с кърпичка EcoWave и виж разликата още първия път. Имаш гаранция от 30 дни без риск. Ако не харесваш резултата, връщаш и ти връщаме парите. EcoWave, пускаш кърпичката, миенето е най-сетне, чисто и безвредно за здравето на теб и твоите близки.